Наред с интересите ми към растителната програмирана клетъчна смърт, изследователската ми дейност е ориентирана и в областта на растителните биотехнологии и в частност към екситосъхранението на застрашени и ценни лечебни растения от българската флора, анализ на синтезираните от тях вторични метаболити и изследване на антиоксидантният и антитуморният им потенциал. Завършила съм медицина през 2006 година, след това в продължение на 4 години специализирах ендокринология. От средата на миналата година имам призната специалност по ендокринология и болести на обмяната. През юни 2013 година защитих дисертация на тема сърдечно-съдов риск при синдром на поликистозните яйченци. Научните ми интереси са в областта на репродуктивната ендокринология, метаболитния синдром, предиабет, захарен диабет тип 2. Проектът, който ще осъществим благодарение на финансирането по тази програма, е насочен към ранната диагностика и превенция на диабетните усложнения при пациенти с преддиабетни състояния. Изключително съм благодарна на организаторите на тази програма, тъй като тя не само ще позволи да осъществим този проект, но много ще помогне за бъдещето ми научно развитие, тъй като аз възнамерявам да продължа да се занимавам с наука и в бъдеще. През 2005 година защитих дисертационен труд на тема флуоресцентна и дифузна отражателна спектроскопия за диагностика на меки и твърди биологични тъкани. И в следващите години продължавам да работя по тази тематика, разширявайки както знанията си, така и методиката и апаратурата, която използваме за клинични приложения за ранна диагностика на ракови образования. Искам да благодаря на програмата, финансирана от ЮНЕСКО и Лореал, която позволява разширяване на нашата дейност, задълбочаване на изследванията в областта на флуоресцентната спектроскопия за диагностика на кожни тумори. We are gathered here to celebrate the fourth edition of the Bulgarian National Fellowship for Women in Science. And for the first time this year, due to the increased number of excellent candidates, we increased the number to 3. So this year there will be 3 young female scientists who will receive our award.